Най-лошото нещо е паниката. Да, контрол изкъсва на всичко, което се случва сега. Ликвидност, вземания. Има тонове с литература за това какво да правиме, какво да не правиме в условия на криза. Отново, всички тези мерки, гледайте на тях в контекста на цялата кардиограма, която преди това ви показах. Имаме нагоре, имаме надолу, отново ще дойде момент, в който този пазар, цялата обстановка, всъщност ще тръгне нагоре. Отново. Ще бъде много жалко, ако тогава отново сме изненадани. Така както кризата ни завари неподготвена. Имаме малко добри новини. Не са много. Кратък е списъка. И всяка една от тези добри новини е под въпрос. Под въпрос от много други неща, дали ще се случат. Ако погледнем България в контекста и изобщо развиващи се пазари в контекста на цялата глобална икономика, всъщност, те са географиите, в които след като определени икономики започнат да се възстановяват, там те ще търсят отдушник, там те ще търсят начин, двигател, който да ги задвижи отново. От нас зависи всъщност доколко България ще бъде разглеждана като една атрактивна част от всички развиващи се пазари. Защото когато говорим за развиващи пазари, става въпрос и за страни като Китай, Индия и редица други икономики. Недвижимите имоти винаги ще бъдат един от най-лесните активи за разбиране и инвестиции, които са и доста популярни, както за по-комплексни финансови инвеститори, така и за населението. Много хора казват, всъщност кризата дойде от недвижимите имоти. Истината може би е, че тя не е дошла от недвижимите имоти, а от всички инструменти, които бяха натрупани върху тях, фактически лишиха инвеститора от възможността да прецени какво точно стои зад тези инструменти и някъде съвсем в далечината беше самия недвижим имот. Всъщност недвижимия имот като актив сам по себе си е нещо, което относително лесно може да се остойности и доста пряко следва кривата на бизнес цикъла, т.е. може и да се предвижи неговото му движение. Дали ще бъде свързан с наем или с разглеждан като капиталова инвестиция. И последното нещо, което искам да споделя с вас е, че ако погледнем всички кризи назад, никоя от тях не е била така фундаментална като тази, или поне за повечето от нас тук. Но истината е, че при нас те започват по-късно, защото за добро или за лошо, икономиката ни е по-слабо развита. Тоест, ако в щатите и в развития свят започнаха да говорят преди повече от година, близо 18 месеца, това продължи да се развива и от октомври, като че ли всичко експлодира. Октомври, ако си спомнете, ние тук все още се чудихме дали ще дойде кризата тук. Започнахме вече повече да я усещаме сега. По същата причина, развитите икономики ще започнат да се възстановяват по-рано, защото са влезли в тази криза по-рано. И заради редица други макрофактори, които ще им позволят да се изправят по-рано. И поради тази причина, поради нашата интегрираност вече с тези икономики, всъщност, дори самата новина, че ето в САЩ нещата се оправят, в Европа хората започват да пазаруват повече и да купуват повече, в крайна сметка това ще скъси целият период на време на нашата криза. В заключение, това го видях и като реклама на една японска кола, но реших, че ще бъде твърде търговско, ако го твърдим, ако сложим на Toyota марката тук. И някъде прочетох също, че и в Китай на практика криза се използва и за двете неща. За заплаха и за възможност. Това, което мога да пожелая на всички участници в конференцията, е да го разглеждаме кризата в нейните две дименсии, а не само като заплаха. За да излезем от тук с по-добро настроение. Благодаря.